السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Сура Хашр стиха са и преводе о вие хора, които вярвате, да се боите от Аллах и всека душа да наблюдава, че утре за какво изпраща пред себе си и да се боите от Аллах и наистина Аллах много добре знае каквото вие вършите. И да не бъдете от тези хора, които са забървили своя повелител. И тогава Аллах също е забървил на тях. Те са лоши хора и с лош характер. И обикновено се гледа, че всяко лошо или всяк корен на всеки грех на тези хора мислят, че еди кой грех е по-малък или еди коя грешка е по-малка и не се обръщат внимание върху греховете, но това не е когато не внимават и тогава човек влиза в дълбоко в голямите грехове и не се осъзнава и бавно потъва в греховете и забравя добрините. Добрините, тези, които степени на добрините забрава, който един момент трябва да постигне и страхът от Аллах Тала се намалява в тях. Далече от таква, че не страхуват от Аллах Тала след смъртта. От въдния живот те въобще не вярват. И един човек, който се казва, че аз съм вярващ, но когато той обикновено той отдалечава от вярата и правилата от вярата и пред Аллах той не е праведен човек, не е момин. В тези стихове на Сура Хашр Аллах Тала е обърнал внимание на вярващите, че Аллах Тала е казал
с силни заповеди и е казали на праведните хора, на момин хора, че днешните интереси и мечти и удобства или светските удобства или връзки с близките, приятелите, да не само мислете за тези неща. Тези неща, които трябва да мислите, това е за вашето утро, това, което вие след смъртта, който имате живот. Вашия вяра до кой степен има или колко се боите от Аллах Таала, това трябва да бъде вашия цел и вашето мислене. След смъртта, живота ви и както Аллах Таала ще търси сметка от вас и това трябва да бъде на вашия цел и най-важно пред вас, това трябва да бъде. И ако това ще бъде, тогава вие ще напредвате в вашите добрини и вашия добър характер, който няма да бъде показ пред хора. Даже вашите дела ще бъдат, че целта това ще бъде вашия, че вие да получите удоволствието на Аллах Таала, радост на Аллах Таала и вашия духовния напредък, че вие казвате, че вие сте праведни хора, вие сте момин хора, тогава ще бъде истинския начин, когато вие ще гледате за бъдещето, за вашия истинската вяра, невидимата вяра в Аллах, тогава ще има пред Аллах, когато ще бъде истинска вяра, когато вие ще гледате за вашето бъдеще и вие ще вършите дела заради удоволствието на Аллах Таала и така вие ще вървите и който заповеди Аллах Таала ви е дале, тези заповеди ще изпълнявате с цялата сила. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на Джамат Ахмадия, обещание Месия, е казал за първия стих, който съм рецитирал, че о, вярващите хора, да се боите от Аллах Таала и всеки един от вас да наблюдава, че какво съм изпратил за отвъдния живот и да се страхувате от онзи Бог, който е все виждаш и все разбиращ. И той е наистина, той знае много добре, че вие, вашите дела какви са и вашите, които лоши дела няма да приеме от вас. И този заповед, който е от Аллах Таала, от нас всеки един с много да се средоточи и с цялото внимание, с цялото сърце трябва да се опитва да разбере, че да се боите от Аллах Таала и нашите дела ние сами да наблюдаваме, че какви дела изпращаме пред нас и да внимаваме, че да вършиме такива дела, които да оправят нашия отвъдния живот. Аллах Таала, който наблюдава нашите дела дълбоко и той всичко знае, той само не може да измамиме на нашия Аллах, нашия Бог, че както обещание Месия, основател на Джамат Ахмадия, е казал, че той разбира кой му измами и кой е праведен, добри и лоши дела. Той много добре разбира. Значи за един праведен човек, един момен човек трябва да се притеснява за това, че той трябва да се тъгува за своето утро, за своето бъдеще, за отвъдния живот, където Аллах Таала ще търси сметка. Тези, които не са мусулмани, да не мисляме като тях, като светски хора, че това е само света е всичко, светския живот е всичко. Ние трябва да разбереме, че истинските дела, които да се постигнеме, това е истинския живот. Хазрат Муслим от втория халиф след обещание Месия е казал, че Аллах Таала ни е училе една рецепта за този живот, за светски живот и отвъдния живот, че човек трябва да се мисли за утро, за отвъдния живот, за бъдещето, че да
И чрез това ще бъде вашия и светския живот добър, и отвъдния живот също. След това той е казале в Корана, Аллах Тала ни е училе, че Аллах Тала, както ни е училе рецепта, не само в този живот имаме успеха, отвъдния живот също имаме успеха. И ние никога не може да се събереме добри дела за отвъдния живот, докато от днес за този да влизаме на този врата, да не се подготвиме от днес, да почваме да подготвиме. И също това искам да ви казвам чрез тази стиха, че тази стих който ние рецитираме в ника, в брак, този стих ние четеме. В хутба ника, който има в хутбето брака, това е последния стиха в ника, в брака. Аллах Таала, Всевишния Аллах ни е обърнали внимание в различни важни неща. И Аллах Таала ни е казали, че трябва да се грижите за вашите близки също, които са вашите близки. И както Аллах Таала, както вече ще грижите за вашето семейство, създавате семейство и така вие ще имате сила да изпълнявате заповедите на Аллах Таала и да изпълнявате заповедите на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. В това имате успеха. Още ни е казали, че ако гледате за бъдещето, тогава Аллах и неговия пратеник саллаллаху алейхи ва саллям какво ни е казали, вие също ще знаете. И сега Всевишния Аллах без брой има в Корана и без брой заповеди има от пратеник на Аллах Хазрат Мухаммад саллаллаху, които ни дават да живееме прекрасен живот и прекрасно бъдеще. Ако малко да наблюдаваме, ще знаем, че това е файдата на нас, ползата на нашия. Както втория халиф след обещание Месия е казали, че така ще бъде прекрасен вашия светския живот също и отвъдния живот също. И вашите семейен живот също ще бъде като рая. И когато ще изпълнявате заповедите на Аллах Таала, така също ще получавате възнаграждението на ахирет, на отвъдния живот. И не само до себе си това е, и вашите деца, вашите поколения ще върват на добрия пътя на Аллах и ще вършат добри дела. Значи не само вие ще оправате вашето бъдеще, вие ще оправате истинските праведни хора, ще бъде гаранция за своето поколение, за доброто за своето поколение. И даже гаранция, това е пълна гаранция, че обикновено поколението върви на правия пътя на Аллах. И ако този дом или това семейство, който на в своето домове малки неща говорят и дребни неща говорят, ако те ще наблюдават заповедите на Аллах Таала и заповедите на ако изпълняват заповедите на Аллах Таала, не само те ще бъдат гаранция за спокойствието на своето дом, те такъв начин ще възпитават своите деца и своето поколение и ще дадат път и ще бъдат водачи, че деца да се боят от Аллах Таала и да имат таква. Таква означава да се боите от Аллах Таала. И техните живот ще бъде прекрасен. Даже възнаграждението на Аллах Таала, благата на Аллах Таала ще включат те в този свят също и отвъдния свят също. И такива къщи или такива семейства, които за малки неща, дребни неща говорят заради светските интереси,
развалят своето къщи или те малко трябва да се мислят, че техното поколение не е само вашите деца. Те са богатство на джамата и те са богатство на народа. И трябва да показваме правия път. Това е задължението, отговорността на родителите. И това тогава може да бъде, когато родителите, когато ще опитват, че да възпитават своите деца чрез заповедите на Аллах Таала да даде на всички това сила, че всеки един да бъде такъв и такъв начин да възпитава своите деца. И аз на всеки от нас съм казал за това, че така трябва да бъдете, за да украсявате вашия и вашите деца от въдния живот и този живот в нашия живот. Безброй такива дела или случки има, когато ние не се страхуваме въобще от Аллах Таала. Въобще не мислиме за отвъдния живот. Въобще не мислиме, че един ден ще трябва да дадеме сметка пред Аллах. И само мислиме за този свят, нуждите на този свят. И нуждите на този свят ние даваме право пред Аллах. И после заради своите слабости, заради своите грешки, само мислиме в този свят и разваляме бъдещето на този свят също. И това, което утро има в нашия живот, в този свят и утро, който има, или бъдещето на отвъдния живот, това също разваляме. Не мислят така, че колко страшни резултати ще има, колко страшни ефекти ще има. Хазрат Халифатул Масих Аввал, след обещания Месия, основател на джамата Ахмадия, кратко ние съветвали, че праведен човек трябва каквато работа трябва да почне, преди да почне работа трябва да мисли какъв резултат ще бъде. Той е казал, че човек, когато е нервен, той иска да убива, той тогава псува, тогава, ако да мисли, че резултат какво ще бъде, каквото той е, когато е нервен, каквото върши, ако тогава той е да точно това да мисли, тогава ще върви по пътя на Аллах, тогава той се бои от Аллах Таала. Ако това само да гледаме, че всичките грешки, всичките грехове, тогава човек върши, когато човек въобще не мисли, и тогава дявол е в нас и ние сме много горделиви и нервени и въобще не мислиме резултат какво ще бъде, какъв е резултат. И често така има, че грех, който правят или грешки и приемат това нещо и после казват, че ние сме готови да понесиме наказанието. Такива хора, които те са постоянно така. И всеки един разумен човек, когато той излиза от това лудост, тогава той опитва да се спаси на себе си. Ние говориме не за сериозни престъпници, ние говориме за обикновени хора. Тук Аллах Таала не говори за такива хора, които са страшни луди престъпници. Даже Аллах Таала говорили за тези хора, които казват, че вие казвате, че вие сте вярващи, вие сте праведни хора. Те трябва да наблюдават за бъдещето, за утрото, че утре какво ще стане, утре какво ще правиме. Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халиф е казал, че ако човек да наблюдава, да мисли за утрото или за бъдещето, как може да се мисли за резултата, когато каквото дело той върши, резултата и да вярва. Той ни дава рецепта, че трябва да вярва, че каквото вършите, Аллах Таала много добре знае, че какво вие вършите. Човек, ако да вярва, че някой цар, който знае всичките неща и на всекакви
всекакви омрази, всекакви слабости, всекакви измами, той гледа и той ще наказва. Тогава човек може да се пази от това, че царя ще гледа. Значи, такъв начин трябва да мислите. Някои хора има такива, които на в своята работа са слаби или измамат. Такъв начин вашите пари не са халал, вътре влизат и мръсни пари, които са мързеливи или които измамат някакъв начин тогава те са развалили своето бъдеще и това, което прехрана са включили или заплата са включили, това е заплата от измама. И това са мръсни пари, значи този стих, който ни дава съвет, че ние трябва да наблюдаваме нашето бъдеще. Това е много обширен начин, това е тълкование и това е на истинския начин на хваща. Хваща на човека и не дава пречи на човека и не дава, че да върши някакъв най-дребните слабости или грешки. Значи, ние такъв начин трябва да наблюдаваме, че ние да вярваме такъв начин, че Аллах Таала на нашите всеко дело, малко ли е, голямо ли е, какво да е, Аллах Таала много дълбоко разбира, че ние какво вършиме. И също това така, че той може какъв начин да е измама, която ние мислиме малка измама или голяма измама, или заради нашата полза някаква, ние някакъв начин измамаме или лъжеме, или сме слаби, или сме мързеливи, или чрез договор, който сме правили, ние не вършиме нашия работа, че може някой да има натиск или да нервираме още малко, да имаме полза от това. Тогава да се помните, че такива неща нашия Всевишния Аллах не харесва. И когато Всевишния не харесва, тогава както първия халиф ни е казали, че Аллах Таала ще търси сметка от вас. И сметка какво ще има, после ще има наказание. Иначе един праведен човек трябва да се мисли за своето бъдеще. И обикновените нашите, които семейни дела или семейни неща има, или нашия работа, който има, или нашите държавни неща, или нашите каквото ние вършиме, трябва да вървиме по таква начин, по пътя на Аллах, да се боиме от Аллах. И ако не е така, тогава да знаете, че такъв човек Аллах Таала ще хване. Такъв човек Аллах Таала ще хване. Аллах Таала е казал на праведен човек, че момент трябва да върви по правия път и по правия път или да се боите от Аллах Таала. Това означава, че всичките дела трябва да вършите от заповед на Аллах Таала, че както Аллах Таала ни е наричал, ни е съветвал или ни е дал заповед. Човек това мисли, че трябва да се пазя от загуба на светския ни живот и да имам полза. Може какъв начин да има някаква полза, да има някакви пари, да има някакви средства. Но да знаете, че който е начин има, чрез който може да измамите и да имате полза от това, това ви отдалечава от религия също и от вярата също. И това светското дело обикновено се случва като изпитание, и тогава бавно това се води далече от религия и от вярата. Затова праведен човек винаги трябва да знае, че напаст на вярата е много по-лоша от светския напаст. И защото чрез това и света се разваля, в света има загуба и от въдния живот също загуба има. Такъв начин да мислиме и ние трябва да наблюдаваме нашите сърца. И всеко дело ние трябва много внимателно да наблюдаваме, че защото Аллах Таала такъв начин да мислите, че Аллах всеко дело Аллах Таала наблюдава и той знае всички тайни
него не може да измамиме, тогава един праведен човек, истинския начин става праведен човек. Когато гледате на този такъв начин, тогава на някой трябва да... Тогава не може да гледате формуляр на някакви организации, под организации в джамата. Всеки един човек може да наблюдава на себе си. Нема той е на този степен, че всяка една работа, когато той върши, тогава той да мисли, че Аллах Таала наблюдава моето това дело. Аллах Таала знае, че аз какво върша. И ако аз с добро намерение, само върша този дело заради удоволствието на Аллах Таала, тогава няколко процент повече Аллах Таала е обещал, че ще ви даде награда и възнаграждение и блага. И когато това е обещание, тогава човек, ако това е, че няколко процент повече ще има възнаграждение, тогава да знаете, че Аллах Таала също ще наказва и Аллах Таала е обещал, че той ще наказва. И когато такъв начин ние ще вършиме нашите отговорности, нашите дела от нас, всеки един, тогава обикновено джамаат, общност също ще дига морал и ниво. И когато те ще, тогава само себе си ще личи напредъка на джамата, тогава няма да има на организации трудности, няма и амуреама и каза, значи нашия съд и нашите организации ще има проблеми и няма нужда да накараме, че да припомнят, значи всеки миг на своето сърца, сутрин и вечер трябва да наблюдавате и търсите и от нападението на дявол трябва да опитвате много сериозен начин да припазите от дявола. И ако не мислите, ако не страхувате от Аллах Таала, това е заради дявола, защото дявол е в вас, защото ако човек да забравя на Аллах, тогава дявол е с него и дявол накара, че той да забравя. Ако не мислите за бъдещето, тогава дявол е накарал, че вие да забравяте за бъдещето. Дявол е, който е казал, че да забравяте, че Аллах Таала ви наблюдава, Аллах Таала ви гледа. И ако ние малко да провериме, тогава често ние не мислиме това, че Аллах наблюдава на мен всеки миг. И какъв резултат ще бъде след това. И това всичко тогава се случва, както пратеник на Аллах е казал, салаллаху алейхи ва салям, че с кръвта на човека върви дявола. Много болести са такива, болести вредят на човешкото тяло, че инфекция да има някаква, или защото те са в кръвта. Бавно те се растат и после действат на тялото негативен начин, лош начин. Човек началото не разбира, че това е болестта е почнало да действа. Даже ако някой е много грижован и тогава той ако отива при лекаря и тогава началото някои лекари даже не разбират, че вътре има някаква болест в кръвта. И то се увеличава с кръвта. И тези болести, когато идват, както съм казал, че в въздуха има вируси, микроби, от един на друг ще има болести и днес също. Ние гледаме много болести има в света, които начало не се разбират и бавно, когато те са толкова са увеличени, че после човек се разбира, но най-страшно, който има, най-страшно по това време, по нашето време, това е, че по този време духовни болести. Духовни болести, които са, това са в въздуха без брой и човек не разбира,
че кога дявол е влезнал в нас и кога той увеличавал нашите духовни болести. Но дявол да тече в нашите вени с кръвта, това духовния болест е по-страшен от телесния болест, защото телесния болест, когато има, тогава тялото се изморява и чувства някаква болка, мързел, без сила и после той отива при лекар. Че аз съм болен, нещо, нямам сила, нещо, съм като отпаднал. Но духовни болести по-опасни са за това, че когато човек бавно се отдалечава от Аллах и вече той е с дявол или дявол владее върху него, тогава пак не чувства, че той е болен. Той пак не разбира, че той е болен, пак мисли за себе си, че аз съм добре. Но неговите приятели или близки, които те, когато разбират, че той е болен, те на него обясняват, че ти си болен чрез приятели. Когато приятели му казват, че ти си болен, когато вече са прекалили много далече от Аллах и от вярата отдалечили, тогава те мислят, че моите приятели грешно говорят и лошо говорят за мен и за себе си мислят много праведни и религиозни и на мен ми казват лош съм. Това е болестта от дявол или духовна болест. Духовна болест е много по-опасна от телесния болест. Защото някога за лечението на човек, лечението на духовния болест не е готов. Може колко опитват, че да лекуват, човек не се обръща внимание. И един праведен човек да има болест, да влиза болест вътре в себе си, да проверите на себе си и трябва да припазите взимате припазни мерки и както аз съм казал, че постоянно околна среда има духовни болести и затова трябва да припазите на себе си. Постоянно трябва да действате, постоянно трябва да наблюдавате и това е нашия нужда и трябва да вземете припазни мерки. Това е нашия много голяма нужда и това е истинския праведен човек, който това е за него много важно и той трябва, че винаги трябва да помни, че един праведен човек никога от страха на Аллах Таала никога не трябва да страха на Аллах Таала никога не трябва да забравя. Аллах Таала Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи казано че Хазрат Мухаммад саллалаху кога вечерно време ставале и с цялата скромност и цялата болка е молиле. Един път Хазрат Айша, съпругата на пророка саллалаху алейхи ва саллям, казала че гледала състоянието му и казала, че Аллах Таала ти е простил всичко. Всичко ти е простено. Ти защо толкова страхуваш от Аллах Таала и толкова такъв начин с плачене и с цялата болка, защо плачеш? Защо страхуваш от Аллах Таала? Защото Аллах Таала ти е простил всичко. И тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи казал, както съм казал, че човек в човешко, вените в човешкия кръв с кръвта тече и тича или тече дявол. И за Хазрат Мухаммад саллалаху няма никакъв въпрос, че нещо да има на дяволско нападение, но той какъв отговор е даде на съпругата, че моето спасение само чрез милостта на Аллах Таала има. Аз също винаги трябва да се моля от Аллах Таала и да се боя от Аллах Таала. И както пратеника на Аллах саллалаху алейхи ва саллям, въпреки това всичко, че него му е простено всичко, и пак толкова се боиле от Аллах Таала. И така е молиле. И тогава кой е друг, че да казва, че аз нямам нужда да наблюдавам моето дела и нямам нужда да търся от благата на Аллах.
Значи всеко време ние трябва да се внимаваме и всеко време ние да вървиме по пътя на таква, да се боиме от Аллах Таала и да наблюдаваме нашите дела и нашите всеки миг ние трябва да се търсиме милостта на Аллах. Всеки миг ние трябва да мислиме това, че аз на моята вяра как трябва да се паза, как трябва да се спася и който от втория стих аз съм рецитирал в това Аллах Таала ни е казали, че да не бъдете от тези хора, които са забървили на Аллах, които са отдалечили от Аллах, защото Аллах Таала също ще ви забравя и ще бъде далече от вас, както аз съм дал пример, че духовни болести на себе си не мислят, че те са болни. Те, даже техните близки, когато мислят, че те са болни и опитват да лекуват на тях техната духовна болест, тогава обратното, те на своите близки мислят, че той е луд, той е ненормален, той ми мисли, че аз съм духовна болест, аз далече съм от вяра. И дявол накара на тях, че те въобще не гледат своите слабости, своите грешки и резултат какво има към напаст и към унищожението. Трябва да се знаете, че обикновено човека на Аллах три начини има да забравя на Аллах. Или има три вида хора, които ние често срещаме в света, които далече са от Аллах Таала. Или удалечават от Аллах Таала. Първите са тези, които направо отказват, че ние не вярваме на Аллах Таала, атеисти. И с цялата гордост, с инат казва, че Аллах не се съществува, Бог не се съществува, както много голям брой в света вярва, че Аллах не съществува, те, които наричат на себе си учени хора и гордеят върху своето учение, чрез медия, чрез интернет, на младежите и те, които малки деца са от своите съвети, чрез своите съвети отроват на техните мисли. И те, които вторите, те са те, че които вярват на Аллах, но вярват, но не страхуват, че Аллах Таала е силен и един ден трябва да отговориме пред Аллах Таала. И Аллах Таала ще търси нашия сметка. Да, те вярват, те приемат това, че Аллах е един Бог има, който е създал света. И една система е създала, чрез него върви тази система. Но пак не изпълняват заповедите му. Трети вид това са, които в света толкова са потънали светския живот, че те са забървили напълно на Аллах. Някога, ако мислят за Бога, тогава ще правят една молитва, може да правят една дуа, може да вършат някой добро дело, но не са постоянни. Не се обръщали внимание, че Аллах Таала на един праведен човек е дале 5 пъти намаз. 5 ежедневни молитви трябва да прави всеки един праведен човек задължително. И няма съмнение, че тези хора, които забравят на Аллах Таала, накрая постигат на това състояние, че където техните морал също има пада на техния морал, също и духовността, също и накрая няма и никакво спокойствие. Те това мислят, че светските дела има файда, има полза от светските работи или в света. Затова те първо трябва да вършиме светските неща. Ще грижиме за Аллах после на делата от правата на Аллах после. Защото те гледат в света, веднага има удобства и избъдват техните мечти. И Аллах Таала какво е казал за тях, че Аллах Таала после така действа на тях, че Аллах Таала е казал, че Аллах Таала е забравил на тях, Аллах Таала е удалечил от тях и такива хора няма да има никакво спокойствие, нито в този свят, нито от въдния свят. Аллах Таала на праведните хора е казал, че ако истинско страх имате от Аллах и вие сте праведни хора, вие вярвате, че Аллах се съществува, ако вие вярвате, че един Бог, един Създател имате, тогава чрез тези условия
да прекарате своя живот, чрез който Аллах Таала ви е даде заповед, че така трябва да прекарате живота си, че това е така, че всеко дело преди да почнете да наблюдавате резултата и да вярвате това, че Аллах Таала на всеки миг ви наблюдава и всеко дело ви наблюдава Аллах. И когато такъв начин човек ще мисли, и тогава всеко дело ще бъде по-различно, той ще върши по-различен начин и тогава човек ще знае, че такъв начин благата на Аллах Таала се увеличават върху мен. Аз много добре помня, че когато в Кения съм отишъл в Африка, тогава в една рецепция имаше и един човек е срещнал с мен. Казали, че аз на халифатул Масир Абе, четвъртия халиф съм срещнал. И той ми е съветвале, халиф ми е съветвале, аз имам много голяма полза от неговия съвет. И съвет това е вече всеко едно работа, преди да почнеш на всеко едно дело и всеко една работа, че Аллах ми наблюдава, Аллах ми гледа. И тогава при него има на твоето цялия архив има. Аз не помня, че той е бил мусулманин или християнин. Мисля, че той е бил християнин. И ако той има полза от това, ако той е християнин, тогава истинския праведен човек, който най-вече трябва, Аллах е съветвале, Аллах е казале, че тогава той колко има полза, че на всеко едно дело, преди да почне делото, да знае, че Аллах Таала все виждащият и все знаещият Аллах ми гледа моето всеко едно дело и затова всеко едно дело трябва да се върша заради удоволствието на Аллах Таала. Ако така няма да мислите, ако ще забравяте на Аллах, тогава Аллах Таала е казале, че вие ще бъдете от тези хора, които създават раздор и смут и Аллах Таала ще бъде далече от вас. Значи Аллах Таала много ясно е казале на праведни, на вярващите хора, че ако не се боите от Аллах Таала, ако не гледате бъдещето, ако не изпълнявате от заповедите на Аллах Таала, тогава ще бъдете от хората, които създават раздор и тези хора разрушават граница на Аллах Таала и които излизат от изпълнението, които са далече от истината. И ако ние да наблюдаваме на себе си, ако не наблюдаваме на себе си, ако не заради удоволствието на Аллах Таала да вършиме нашите дела и ако не е такъв начин да наблюдаваме нашите дела и на себе си, тогава за нас има много голям страх и опасността. Хазрат халифатул Масих Аввал, първия халиф след обещания Месия е казале да не бъдете от тези хора, за които Аллах Таала е казале, че който на милостта и святост, свят и чист и свят Аллах отказали са и на различни грешки или измами или оправдания, чрез оправдания искат да успеят, значи да отказват от Аллах и чрез някакви оправдания да не изпълняват заповедите. После той каза, че винаги има проблеми на човека, винаги има нужди на човека, храна, вода, той има и приятели, има и враговете, но тези всички състояния, величието на праведен човек това е, че той винаги мисли и винаги знае, че Аллах да не сърди на него, винаги той е пред него и Аллах е най-първото място, над приятели, над света, над храна, над близките и не само да има да уповава на приятел или да вярва на приятел. Може човек да умре, приятел да умре или може да не бъде в това състояние, че той да ви помага. Тогава ако човек да вярва на царя или на президента и този президент да умре или да бъде махнат от този пост или от такъв главен
който е да вярвате, че къмет ще ми помага. Аллах Тала на понужда толкова далече да прави на тях, че те въобще да не ви помагат. Значи всеки миг да знаете, че Аллах Тала е с вас, който е в живота и в смъртта. Който не е далече от нас в живота и в смъртта. Значи Аллах ни е казале, че да не бъдете от такива хора, които са забървили на Аллах Тала и няма никаква връзка с Аллах Тала. Резултат какво ще бъде? Че вие няма да бъдете припазени от болките, от проблемите. От всякъде ще ядете шамари от унищожение и може тези унищожения да имате от приятели, тези, които късат връзка с Аллах. Те са раздорни хора. Те създават раздор, в тях няма вяра. И не само това, че те далече са от вяра, не само, че те са слаби в вяра, то те също не обичат създанието на Аллах, те също не обичат на човечеството. Нето те изпълняват заповедите на Аллах, нето грижа за права на Аллах, нето грижа за права на човечеството. От нас всеки един трябва да бъде така, че трябва да опитвате, че да вършите чрез заповедите на Аллах Тала делата и от днес, не само за днес да мислиме, за бъдещето да мислиме, Аллах Тала да ни даде силата. Амин, сума амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.